В категорията нежилищно строителство се състезаваха 6 обекта на строителни фирми. Номинираните са Арнаудов ЕООД за обществена сграда Тракия нова в жилищен район Тракия Пловдив. Консорциум Инвестиционно-строителен холдинг Стара Загора за държавна опера Стара Загора. Нивел ООД за езиково училище Дорис Тенеди София. Трето място и грамота получава Консорциум Инвестиционно-строителен холдинг Стара Загора за държавна опера Стара Загора. Благодаря на журито за наградата на община Стара Загора като възложител на обекта и на всички мои колеги от консорциума, които участвахме и изразихме този обект. Приятна вечер на всички. Второ място и грамота журито отреди за Нивел ООД. Езиково училище Дорис Тенеди София. Добър вечер, дами и господа. Искам от името на целия екип на Нивел ООД да благодаря на журито за това признание. Приятна вечер на всички. Носител на наградата Строител на 2010 година в категория нежилищно строителство е Арнаудов ЕООД за обществена сграда Тракия нова в жилищен район Тракия Пловдив. Благодаря на журито за оказаното доверие. Преди 2 години отново бях пред такъв микрофон. Тогава беше много трудно да съм на това място. Искам да ви кажа, че още е по-трудно за втори път да бъдеш на такова място. Изказвам благодарности на нашите подизпълнители, които ни помогнаха в реализацията на проекта. Изказвам благодарности на своите служители и работници за оказаното усърдие и да пожелая спорна и по-добра 2011 година от предишната. Благодаря ви. Честито на всички наградени. Уважаеми дами. Защото видях, че ванката беше тръпнала и викам, айде.